Събирането е малко по-различно. Събирането е на хора, които са с лидерски качества, хора, учители, за да помогнат обществото да стане по-добро, да живее в по-голяма хармония. Един баща изпратил двамата си сина за дърва в гората и им казал да побързат събирането на дърва и да се приберат. Момчетата отишли в гората, набрали достатъчно дърва и тръгнали. Но, за съжаление, каруцата им се счупила по средата на пътя заедно с дървата. Бащата ги бил предупредил преди това, ако има някакъв проблем, просто да викат на волята, всичко ще се оправи. Братите го послушали, започнали да викат неволю, неволю, неволю. Викали час, два, никой не е дошъл. Тогава един е казал на другия: слушай, братко, да вземем ние да си оправим тази кола, защото неволята явно няма да дойде да ни оправи. Хванали се момчетата, направили си колата и се прибрали по светло още вкъщи. Приказката е много поучителна и в съвременния свят, защото основната причина, за която сме се събрали, е, че обществото има крещяща нужда от помощ. И помощта може да се даде хора, които са по-напреднали. Благодаря ви, че сте тук тази вечер. Това е специално събиране, никога до сега не съм правил подобно събиране. Тук сте само учители, инструктори по различни методики, ръководители на фирми, хора, които ръководят по-малко или повече хора. Последните 6 месеца идват толкова стресирани хора при мен, колкото си идвали за последните 10 години, бих казал. Хората се чувстват все по-самотни, дори тези, които имат семейство, имат добър бизнес, на пръв поглед нямат какво да се оплакват, но се чувстват самотни. Започва да липсва комуникацията, дори сред най-близките хора. Човек волно или неволно се изолира. И голяма част от хората, вместо да потърсят помощ, просто се затварят в себе си и докъдето изкарат. Но когато дойде стреса, особено депресия, когато изпадне човек, тя не може да се тръгне сама. Просто човека трябва да й помогне. Има много методи за изчистване на стреса и на депресията. Някои от вас го практикуват. Има утвърдени методи като рейки, медитация, йога и други подобни. Но не всеки човек е отворен към тези методи. Въпреки че вече са модерни, използват се от милиони хора, прямо общия брой на обществото много нищожен процент ги използва. Нашата задача тази вечер е да направим лекция-дискусия. След уводната част ще има възможност всеки от вас да каже мнението си по този въпрос. Отличен опит. Защото това става неочевидно, че вадно в обществото. Нещо не върви. Губи се цялата комуникация и хората се отдалечават от естественото си състояние. Да бъдат здрави, да бъдат щастливи. На пръв поглед няма видима причина, защото като цяло обществото става по-богато, материално, но губиме връзката помежду си. Случва се дори в ресторант да седя, майка и дъщеря на срещата маса си чатат по телефона и не си разговарят. Разбира се, на сила никой не може да му се помогне, но хора около нас, които имат нужда, тези, които
да речем с една крачка сме по-напред, нали, в някои отношения, наш дълг е да се опитаме да им помогнем. Тази помощ може да дойде с практически упражнения, като им подариме някоя книга да прочитат, съвет като им даде ценен. Но нещо трябва да се направи. Много от хората дори не разбират същността на проблема. Разбира се, за съжаление, че когато самият той се докосне до него. Много често това обаче вече е късно. Хора изпадат в стресиращи състояния по различни причини. Може да изпаднат, като изгуби работата си, като изгуби социалното си положение, примерно като бил добър пост в обществото, по една или друга причина вече не е на този пост, а е огромен стрес за даден човек. Друг стрес е, когато изгубиме скъпи хора. Много от нас не могат да преодолеят болката, не могат да направят нуждото за да се възстановят, дори съкрещават физическия си живот, нещо, което не им е дадено на карма, но те го правят. Има различни причини, които ни карат да изпадаме в стресови и депресивни състояния. Не е важна причината, въпросът е да не го допуснем или ако се допусне дадения човек да се изчисти колкото се може, по най-бързия начин. Най-малкият метод, който може да се показва, имал съм възможност да участвам в масов експеримент, това е лечебната сила на прегръдката. Просто го прегърнете човек. Има научни изследвания, които са имали наблюдения върху дадени групи хора. Прегръдката как ги променя? Тъй като не искам да цитирам по памет, съм ги извадил, ще ви ги прочета нагледно. Това, което е доказано от науката, с една прегръдка, ако тази прегръдка се добави с някакви ласкави думи, не говоря интимни думи, говоря за безусловна любов. Може да се прегърне както малко дете, възрастен човек, така и наш близък човек. Лечебната сила на прегръдката се изразява. Първо, укрепва имунната система на човека. Прави ни по-търпеливи. Изчиства стресови и всякаква тревожност от човека. Изгражда самочувствие в хората, които имат по-ниско самочувствие. Освобождава допамина, вещество, което е източник на позитивни чувства и мотивация в организма. Помага да преживеем трудни ситуации. Помага на мозъка да произведе ендорфини, които имат лечебен ефект върху цялото тяло. Предава много емоции без думи. Балансира нервната система и самата прегръдка действа като източник на любов и подкрепа. Това е най-малкото, което може да го правиме. Тази вечер, както предварително обявено, лекцията не е само аз да говоря през тази вечер. Лекцията е да направим дискусия, защото съм убеден, че по-голяма част от вас са се докоснали до този проблем. Най-малкото близки, познати, приятели, които са. На всяко действие в природата има и противодействие. Специално на този обществен проблем, противодействието трябва да дойде от хората, които са по една или друга причина по-напреднали в личностното си развитие. Човекът, който е на по-ниско ниво, той не може да разбере. Той е безсилен. Той търси помощ, но не може да реагира адекватно. Трябва подкрепа в дадения момент. Не е необходимо човек да има лечебен център и център по личностно развитие, за да помага на хора, които са с стрес или с едни или други притеснения. Въпросът е да помогнем на тези хора, които са около нас. Знаете, че няма случайности в света. В нашия живот нито един момент не е случайен. Много често дори няма логика, но никога няма случайност.
И съдбата ще ни изпраща при хора, които имат нужда. Разбира се, човека трябва и да пожелае, но наш дълг е да го информираме, че трябва да излезе от това състояние и то сам. Не е необходимо да се посягат към антидепресанти или към други медикаменти, които на практика не ги лекуват тези неща. Много част, голяма част от хората ходят като замаяни с антидепресанти. Всъщност това не е помощ. Това е просто потискане на проблема. Безкрайно съм благодарен, че намерихте оценното си време. Знам, че всичките от вас имате страшно много ангажименти и сте оценили важността на темата, за да присъствате тази вечер тук. За първи път, между другото, в България, поне аз не знам публично да се правило подобна лекция, дискусия, как може да се помогне за хората. Защото нито психиатрите, нито психолозите, нито психотерапевтите могат да помогнат на цялото общество, което има нужда. Още повече, че българите нямаме, как да кажа, традицията да се обръщаме специално за помощ, когато си изпадне в стрес или в депресия. Най-често отиваме към някой познат, приятел, да му изплачеме болката си. Но много често човека не може да реагира адекватно, ако не е на нужното ниво. И всъщност проблема се прехвърля от един човек на другия. Не се изчиства. Приятелят му поема всичко, другия човек може да му олекне за момент. Нашата задача е просто да показваме пътя на хората около нас, как да живеят в хармония. Защото това засилване на стреса едно е, че от забързания начин на живот, от липсата на комуникация, другата причина е, че самата Земя засилва своите вибрации. И ако самите хора не дигнат своите вибрации, рано или късно се получава така нареченото изтрещяване на жаргон и човека става неадекватен. Не е необходимо да се допуска това нещо. Не е необходимо и самите ние да се докосваме до заболяване, до тежък житейски проблем, за да го разберем. Това, което можем да направим, е да помогнем на хората около нас. Близки, приятели, роднини, познати, непознати. Проблемът е много по-голям, отколкото си мислят хората. Той не се показва ясно. Много хора се затварят в себе си и го потискат. Основната причина да направя покана към вас тази вечер, това, което споменах и в началото, засиления брой на хора, които идват с стрес и депресия при мен. Хора, които на пръв поглед нямат основателна причина. Имат добра работа, добро семейство. В същото време нещо не им достига. Виждам, при вас има дори лекари, кинезитерапевти, хора, които помагат ежедневно. И съм убеден, че повечето пациенти, освен физическия проблем, си изплачват и цялата болка пред вас. Лични проблеми, така да. Знам го. Оценявам професията, която сте си избрали. Не е лесно. Но важно е да ни носи удовлетвореност. Както ви казах, няма да се впускам в разговор, както е било друг път. Ще ви помоля някой от вас, който би желал да сподели от своя опит, опита на хората около себе си, или нещо конкретно иска да попита в момента. Това е старта, началото на една инициатива, която се надявам да стане традиция. Обществото не само в България. Хора, които пътувате в чужбина, а също така посещавам известни страни всяка година, проблемът е навсякъде. Дори в
по-богатите страни проблем е по-очевиден. Просто на всяко действие в природата трябва да има противодействие. Противодействието на този проблем са хората, които са с по-напреднали. От друго място няма да дойде помощта. Отворен съм към вас за споделяне и за питане. Вашите наблюдения. Може аз да съм се объркал, може това да е само от мой опит. Може около вас да е друга ситуацията. Ще се радвам да поделите дали действително е така, дали не е само мое мнение това нещо. С наблюденията към колеги, към служители, към... Добре, тъй като в началото е трудно да се започне, ще ви помоля да дигнете ръка тези, които смятат, че действително има някакъв проблем в обществото. Подобно, че хората са много по-стресирани, че няма комуникация между тях. И че са по-самотни, дори ето при повечето от вас потвърждават това нещо. Това, което зависи примерно от мен, знаете повечето, имам център, помагам на хора, но един човек е много, много малко. Говориме за стотици хиляди хора. За прегръдката става въпрос. Има няколко световни учители. Един от тях е индийската учителка Ама. Тя ходи по целия свят и така помага на хората. Имах един ученик, който ми каза веднъж в Мюнхен съм отишъл на екскурзия. Гледам в един парк огромна опашка. И човек иска да провери за какво е тази опашка. Оказва се, че точно индийката гостува този ден. И хората всякакви. Бели, черни, жълти на цвят, всякаква раса, отиват и се докосват до нея. Това е най-малкото, което ние сме изгубили този навик. Дори родители с деца, близки, се поздравяват. Здравей, здрасти, как си? Това нещо го няма. Прегръдката дава сила. Тези от вас, които имат повече влияние в обществото, знам, че някои от вас управлявате големи фирми, предполагам имате влияние. Просто ако имате желание и възможност, давайте тази аларма към институции, да бъде като да се превърне в държавна политика. Това нещо. Не е необходимо всеки да се спасява по-отделно. Защото един ще се спаси, но много от хората няма да се спасат. Българите сме малко по-различни от другите европейски народи. Носиме гена на древни народи, които са владели древни знания. Поне в Европа би трябвало от нас да дойде инициативата за подобен проблем. Това впечатление, което ми е останало, например, в много западни страни, когато правя лекция с било за рейки, медитация, регресия или за някаква друга практика, българите разбират от няколко думи същността на цялата методика. Докато западният човек, докато схване същността, трябва повече да му се обяснява. Разбира се, има изключения там, но като цяло българите са по-отворени. Между вас има ли някой да има идея как може да се помогне на повече хора в България. Почвам от България, да си поправим нашата кола. Инициативи за прегръдки. Лъжам с набраните ниски. И прегръдю били с надписи преверними или раздавам днес прегръдки. Може
Може, ти излизаш понякога по телевизията, говори с някоя медия, ще откликнат. Това нещо не е правилно в България. Имаше подобна инициатива на една кампания, да, която беше за борба с рак на гърдата. Там бяха избрали известни личности, мъже, които да поздравят по улицата непознати жени, за да изразят по този начин подкрепа, че могат да бъдат подкрепени хора, които не познават. И наистина това, което казва Гери, беше интересно, защото след това всички, които разбираха за какво е инициативата, се включваха просто ей така. Да. Проблема е, че при много български учители са невероятно скромни. Значи дори се притеснява да излезе пред медия да говори. Когато дойде при него човек, може да стои цяла нощ, няма да спи, но ще му помогне. Но има, как да кажа, нещо останало, може би от миналото, че приета учителя да си стои така тихичко някъде, хората да идват. Живота се променя. Променя се с много бързи темпове. Това нещо, което е било преди 100 години, няма нищо общо с сегашния живот. И тези, които са малко или повече по-напреднали, просто трябва да поемем инициативата. Друг вариант, примерно, който мога да предложа, може да се правят подобни образователни лекции в университети, в училища, големи фирми. Но за това нещо, сами разбирате, трябва да има някакво разрешение от по-висшестоящо място, било от министерство, било от нещо друго. Не можете как всеки, който иска да си ходи, да си говори. Значи, трудно е да се пробие в началото. Но ако сме упорити, имаме голямо желание, нещата ще се променят. Затова имам голяма молба, особено към вас, които имате по-голямо обществено влияние, да подпомогнете този процес. Става въпрос за разрешителни. Информацията да дойде на физическо ниво, било от учител, било от лайф коуч или какъвто и да е човек, който се посветил да помага на хората, до повече. Било към подрастващото поколение, било към по-възрастни хора. Другия проблем, който се наблюдава, той е от по-отдавна, но също е част от основния проблем. Това е човек, когато излезе в пенсия. Особено хора, които са ръководили колективи, били са активни, изведнъж няма какво да прави. Този човек се чувства безполезен за близки, за познати и много често се съсипват. И то хора, които са с лидерски качества, които могат все още да бъдат от полза за обществото. Ние казваме, че сме малка страна. Малка страна сме над 7 милиона и половина. Учителите по официални данни в България са няколко стотин по личностно развитие. Значи извод проистичат от себе си. Трябва да увеличим учителите. Да увеличим учителите. Също е вариант. Всъщност по-професионално на нуждащите се. Когато имаш нужда помощ, не мога да се разчекнеш. Аз смятам, че е наивно да се смята, че прекратката ще помене толкова много хора. Работя в едно място, което виждам как всъщност целта не е да се помага, а всъщност целта е да се отбива много. И много усилия се хвърлят, за да се запазят нещата. Такива каквито са, за да могат максимално много хората получат помощ. А същевременно се скопяват. Има го и този момент, за съжаление. Също умишлено се скопяват. Присъствам, не говоря за един човек, аз говоря за огромна структура, която е разпъсната из цяла София, за да ме оттиска. Това не е конспирация, аз съм свидетел на това нещо. За си прибират пари, да се правят неща съвсем различни. За фасон само се правят много неща. Да. За фасон. Това го имам, а сами разбирате, че ако по-напредналите... И като ритнеш едното колело, нищо не се случи, просто
тък-тък и някой ти го ремонтира. Сами разбирате, че по-напредналите хора не направим ли нещо, промяна няма да има. Така е, аз не казвам, че няма промяна, има промяна. Значи имайте предвид, хора, които са на власт в момента, които имат влияние, т.е. след няколко години може да не е. Ще го усети на собствения гръб, но ще е късно. Да, с удоволствие бих искал да види стъпелени обувчици, нали? Веднага да бъде наказан въпросно, но за жалост той бива заместен от същото това. Той не бъде заместен от добър, с видео как изчезва добър човек. Заместван добър с по-така, който по-удобен. С по-удобен, точно за добър. С по-удобен. Непрекъснато се заместват неудобно с удобно. Разбирам те малко. Личен опит също знам. Винаги има две страни. Негативното изпъква винаги. Но винаги има по високите постове на държавите, включително и в България, хора, които са отворени към такива неща, които биха осъзнали проблема. Много по-бързо би се решил и обхванал по-голям брой хора в България, ако се намери подобен човек, който би помогнал за подобна инициатива. Но това не означава, че тези, които се занимават с подобна дейност, трябва да спрат. Просто резултата, негативният резултат, за съжаление, набира огромна скорост в момента. И колкото по-бързо се противопоставим и започваме да го осъзнаваме първо като проблем. Той не е осъзнат в обществото като проблем. Значи говори се, стрес е бич в обществото, така и така, но ако човека не се докосне лично до него, не може да го разбере. Мога ли да използвам 4 минути? Да. Не знам дали ще успея за това, което изпратих на влиятелни дами. Да. Обаче не съм сигурна, дали знам как се включва това чудо, което искам. Просто този прикачен файл да се активира. Много първо. Да. Причина това е твърде голям за изтегляне. Аз не бе на тази мрежа. Може много да съжаляваме. Следващото си свързва. Да, значи някой друг. А може би ако включа и Wi-Fi. Едновременно няма да стане. Така, искам само да благодаря първо за инициативата, защото преди 3 години, следствие на не стрес, а какво да кажа, масиран стрес, аз самата бях в ситуация, в която единствено Кирил беше състояние да ме измъкна. От гледна точка на това, че даде нов вариант на мислене, да изляза извън много ограничения, които и сега още ги помня. Обаче работя вече трета година, първо за изчистване на ограниченията. И то ползвайки първо рейки, затова разширих естествено малко, защото всеки има индивидуалния път и търси нещо, което на него му въздейства. От няколко месеца имам възможността да каня на този етап само дами. Защото се оказва, че като че ли повече мога да се представям проблемите в общност, която по-не разбира. Казвам го, защото това също още е едно ограничение, което не съм преодоляла, но може би някой ден ще стана по-смела да мога да говоря и пред публика, която има други умения. Истината е, че когато имам възможност да се поставям проблемите, те са свързани първо с ценностната система. И сега, като чух изпепеляване, аз лично изтръпнах. Защо? Защото реално погледнато разбрах, че всеки от нас има абсолютно една и съща същност. Освен, че всички сме си енергия, разбира се, с различна вибрация. Няма вариант нещо да бъде добро за всички. И най-доброто намерение в някакъв момент може да засегне интереси. Аз си поливам цветята, всичко е окей. Жената отсреща ми каза, моята котка не харесва цветята и най-вече цвета им. Аз нямаше как да знам какво харесва нейната котка. Така, в крайна сметка преместиха. Оказва се, че сърничките харесват бели цветя. И те пък изядоха, нали, където ги казвате бе. Казвам, че всяко нещо в природата си има закономерност. По отношение на текста, всъщност, който написах, не знаех, че мога да пиша. Не бе яко правило от тинейджърската си възраст. За да отиде, за да говори пред аудитория, трябва да му се подсигури подход от по-влиятелни хора. Ние тези неща ги разбираме. Въпросът е, че трябва да достигне до повече хора това нещо.
И сами разбирате, че когато се каже веднъж, два пъти, това няма да е достатъчно. Трябва да стане част от живота. Има една малка държава, Хималайска, Бутан. Там имат Министерство на щастието. Специален министър на щастието има. Това всъщност е най-важно за всеки човек да бъде щастлив. Това е негово рождено право. Много хора смятат, че щастието ще дойде отвън. Като забогатее, като има хубава работа. Но има хора, които едва свързват двата края и са щастливи. Просто наш дълг е поне, аз го чувствам така, вярвам, че голяма част от вас го чувстват, че трябва да се направи нещо. Тази първа среща е по щъпалника. Опитвах се да чета, да гледам в миналото. Не е имало такава инициатива изобщо. Това е една малка капчица в момента в океана, която правиме тук. Но по някой път, когато имаме силно желание за нещо, тази самата капчица може да се превърне в океан. Може да е за година, две, за пет, за повече, но може да се върви напред. В момента, за съжаление, дори не стоиме на едно място. Няма човек с една или друга професия да не изпада в стрес или в депресия. Уж се водят някои по-стресиращи професии, други по-не са стресиращи, но на практика не може да се каже кой по кое време ще се докосне до него. Молбата ви е към вас това, което зависи от вашите възможности. Това е единственото, между другото, събиране, което правя от 16 години, не е обявено официално. Всеки от вас е получил лична покана, за да бъде тук. Е огромното ми желание поне да се тръгне напред. Може бавно да се върви, но да сме напред. Това ще се отрази благотворно за цялото общество, не само на един или двама човека, които са докоснати около вас. Защото един щастлив човек, той носи вибрациите на щастието със себе си. Когато един щастлив, усмихнат човек стои в компанията на 100 човека, поне две трети от тези 100 човека всъщност ще почнат да се усмихват. Защото щастието е голям заряд. Позитивността е огромен заряд. Преди време ще го разкажа този случай. Един мой познат, така се заговорихме. И пак негативно, както за съжаление повечето българи така се гледаме, че нещо не е добре изобщо. Викам, как е, воля ли си от живота? Има ли промени при тебе? Как? Ами промени, всичко си е същото. Всичко, няма нищо хубаво и така нататък. А това момче го познавам от малък. Викам, слушай, преди 20 години баща ти те возеше с Варфбург, в момента караш нов джип. Няма ли промяна в теб? Е, да, ама това е друго. Кое е друго? Живота се променя в позитивна посока на материално ниво. Би трябвало и на духовно и на енергийно ниво да се променя. Не е необходимо човек да е беден, за да е щастлив. Против, когато е богат, щастлив, живееш в хармония със себе си, с околния свят, може да е полезен много на повечето хора. Но от практическа гледна точка, тъй като търса винаги практиката, не просто само теория колко е добре едно нещо, практическият резултат всъщност, който може да постигнем всички, които имаме желание, това е да се намерят хора, които в момента имат едно или друго влияние в обществото, хора, които биха могли да помогнат на десетки, стотици учители, дори които имат в България по личностно развитие, да говорят пред аудитория. Аз съм убеден, 90% от учителите ще говорят безвъзмездно, което на практика нали, не го оправдавам, защото трябва да има обмен на енергия. Но повечето учители осъзнават какъв е проблема, дори няма да искат хонорар за това нещо. Но е въпросът, че трябва да се получат разрешения. Във всяка една институция, където и да отиде подобен учител или лайф коуч, както модерно да се казва в последно време, трябва разрешение. За съжаление, пак се сблъскваме с бюрокрацията. Бюрокрацията спира много неща в обществото, но може и лесно да се промени. Въпросът е точните хора да проявят желание, за да направят промяната.
като цяло говоря. Иначе всеки може да направи промяната в себе си, което ще се отрази на своите близки, роднини и така нататък. Ще ви помоля някой от вас, ако иска да каже още нещо, да сподели. Разбирам ви, че не е говорено до сега такава тема. Или ако е говорено, е било говорено в тесен кръг. Да кажа аз. Всичко, което бих искала да кажа, е базирано изключително само на моята информация, която лично съм се информирала или попаднала мои наблюдения. Принципно за мен проблемът е многопластов. От идеята на това, че чисто във физически аспект наистина вибрациите на Земята са се повишили. Излезнаха наскоро доста статии за шумановите вълни, които в момента са на много високо ниво, които определят вибрациите и поведението на хората. И в действителност това напасване на човека към тези вибрации се получава като един стрес. Отделно пролетното в момента, в пролетната адаптация по същия начин обостря доста психически проблеми и нали, такива, отключва доста заболявания в хора. Натрупвания гняв, който принципно обяснява психологията в човека и всичките страхове дълбоко в нас, когато не са освобождавани, не е работено върху тях, при едни такива малки външни въздействия, те избуяват нагоре и започват нали, проявите, които нали, не се намират в нормалните. Една висока тревожност, която аз забелязвам в доста от моите познати, въобще в кръга, в който общувам. Чисто случайно в, нали, чувам, че тук се говори повече на политическо, т.е. на държавно ниво, т.е. на така доста мащабно като идея да се задвижи. Говорим за цялата държава. Да, по принцип, но бих казал в един по-малък мащаб, аз до какво се докоснах вчера, което за мен лично ме очуди посещаемостта на това, което говори още един път, че има доста хора, които в момента се нуждаят да бъдат подпомогнати по някакъв начин. Попадам в групата случайно на психотерапевт, който всяка сряда, днеска сме четвъртък, да, всяка сряда, прави едни така отворени врати с минимална такса, която се заплаща. Имаше 18 човека, работеше се темата за прошката, която дълбоко в себе си е точно този натрупан гняв и така. Смятам, че ако на по-малки нива, защото човека там в тази малка група чувства по-личното отношение, особено на този, който води курса, защото всеки се чувства малко по-ангажиран към целия процес, според мен, когато има нужда. И ако се отворят едни такива възможности, веднъж в седмицата да стане практика това нещо, да се посещава някъде, да се работят различни проблеми, да се обяви на страница, Фейсбук или където и да било в медиите, тогава едно разрешение от тези институции, които е в момента, това не е необходимо. И могат да се направят някакви такива практики с малко по-широка популярност и да се работи върху такава една проблематика. Защото една по-мащабна инициатива, която е както прегръдката, тя е, ако не се направи практика, тя е единичен импулс. Тя би могла да зареди, когато един човек в тревожно състояние не се подхранва ежеседмично или на 10 дена, или няма такъв човек, който да го зареди, тя много бързо угасва. И затова е необходимо, според мен, да има каквито и да са мероприятия, да бъдат периодични, систематични, за да може в действителност този пламък, който в този човек трябва да го запалиш, за да може той да усети, че нещо друго му е нужно, да бъде с някаква последователност, някаква периодичност. Това е нещото, което аз усещам в момента като идея. Всичко е обусловено. Значи всичкото това изменение, което е динамика на времето, целият този стрес, другото този гняв, за който аз говоря, защото непрекъснато аз работя с екип от 10 човека и така познаваме се, защото
такива, почти всички са дългогодишни служители, говоря от 7 години нагоре. Наблюдаваме какво е тяхното поведение. Хората изключително много се страхуват от промяна на обстоятелствата на ситуацията. Буквално се сковават и имаш чувството, че той си брани нещото, ако само малко. При тая динамика на живота, стреса, който се създава, това потискане 20 там колко години вече сме в преход. Нали? Не казвам, че другите са невиновни. Ние сме. Въпросът е, че голяма част от хората не го възприемат по този час. Натрупват, потискат този гняв. И сега едно нещо много малко, като трохичка, е в идеята да те възпомени. И хората дори не дават сметка за агресивното си поведение. Въобще за поведението, което е анормално за мен и за, нали, така, по принцип като отношение. А това, че се затварям, аз виждам по себе си. Тази агресия, която и тези очи, които те гледат навън към улиците, аз ограничих излизанията си. Всичко това е смазващо, защото то е вълна. Болшинството от хората, като са на тази вибрация, смачкани, потиснати с този гняв, с тази алгарност, те се създава вълна. То чисто физически като метод е обяснено. И за мен трябва да има такива центрове или поне да има периодичност на цялата тази ситуация. Системност в едни такива занятия, защото 15 човека или 5 човека в началото, тия 5 ще кажат на още 5. Аз останах изключително учудена вчера, че имаше 18 човека на тази... Много ли са един само? Много са. Кирчо, аз за мен бяха много. 18, защото ми се каза, че всяка сряда са 18 човека. Всяка сряда. Значи, в интерес на истината, мога да ви кажа, че много центрове растат като гъби в цялата страна. И по рейки, и по йога, и по медитации, и по всякакви практики, които помагат. Но в тези центрове все пак идват хора, които са малко или повече на по-високо ниво. Защото тези йога центрове, за които говорите, те не толерират подобни групи, подобни сесии. Значи, много е важно да има практика, която е по физическа йога, да се вземе prime time времето, а и в момента в центъра, в който водя заедно с Влага основно часовете си, защото имам и физическа двигателна практика, но изключително много работа с стрес и с всякакви такива техники. Вече 2 месеца и половина се моля да ми бъде отпуснат такъв час и постоянно така ми се казва, ми като напълним програмата с Аштанга, с Виньяса и Йога и така нататък, там някъде където остане време, ще сложим евентуално такава сесия. Дайте ми пространство и би го правила аз сама това нещо. Много е трудно да се намери в София пространство с лукарството. Разбирам ви вашия проблем. Много центрове има, които се собственици са хора, които са далеч от духовност и това искат предимно материално облага, защото е модерно да се ходи на подобни неща. Но ако ние се примиряваме, няма да става по-добре. Въпросът е какво може да направим ние. Ето такива добри учители, като вас, са зависими. Не могат да направят това, което знаят, което искат да го направят. В смисъл, ограничават се по един или друг начин други хора. Да, освен това съм абсолютно съгласна, че това трябва да е процес. Това не може да е една сесия, защото повечето хора, с които аз съм работил, те имат нужда от, както казахте вие, по-дълго. Трябва да се поддържа пламъка в тези хора, които го запалваш, той трябва да се поддържа. Защото вярата им гасна, тези хора нямат толкова вяра в идеята. Да, те имат нужда от вдъхновение, имат нужда от подкрепа. Значи психологията, подкрепата е един от основните. Ти отиваш на психолог, защото имаш нужда от подкрепа. Дори прегръдката е с идеята на подкрепата. Всеки усеща, дали, че има подкрепа. Аз съм ходила в корпорации, но там е... Значи не всички хора са готови да чуят. Особено когато се говори за някакви неща, които са на по-енергийно ниво. И там е много, много внимателно трябва да се борави с тематиката, с дефиниции и така нататък. Да, ма трябва да се започне от някъде. Ама, добре, ама вие какво предлагате в този случай? Защото може би трябва да има някакъв кръг, за да се създаде общност. Когато се създаде общност, тогава вече може да се върви в някаква посока.
инициативен кръг. Това, което имам желание, понеже обичам, когато започна нещо, да е все пак до по-голям кръг хора да достига. Не да речем малък кръг да се облагодетелстват или да се чувства добре. В случая говоря за държавата, говоря за българите, защото от личен опит и от опит на хора, които са около мен, виждам, че проблема никак не е малък. Проблема е даже и фатален. Много хора съсипват живота си. И то млади хора говорим. Помагат центровете, които са, но е много малък процент. Ето дамата каза, 18 човека били много. Значи, сами разбирате, не е достатъчно това нещо. Това, което аз ви предлагам за хора, които сте по-влиятелни, просто има много добри учители, дори познавам някои скромни учители, които имат 40-50 години стаж. Ако има някакво разрешение да говорят пред голяма аудитория, лично аз се ангажирам да доведа този учител и да говори пред тях. Защото тези учители, те са свикнали, ако дойде някой, при него ще му отдели цялото си време, за да му помогне. Но да си прави реклама или да бъде публична личност, просто не иска. Здравей, Тотикорк, не знам дали сте чували, организира фестивал на здравето, който тази година ще се проведе в Южния парк на Голямата поляна, края на юни месец, началото на април и около 3 дни. В момента са пуснали една кампания. Края на юни, началото на юли. Да. В която всеки един може да се включи напълно безплатно като лектор, стига неговото поле за изява да е в областта на здравето. Тоест, може да е за рейки, може да е за медитация, може да е за йога, може да е за всичко, което помага на хората в областта на тяхното духовно и физическо здраве. Така че, ако искате, можем всички да се включим по някакъв начин. Инициативата е доста мащабна. Миналата година имаше такъв фестивал и го посетиха около 25 000 човека. Тази година се очаква да го посетят около 50 000 човека. И е напълно безплатно за целия период. После ще имаме пауза. Имате ли желание, разменете си координатите. На физическо ниво много голяма част от вас не се познавате. Но на духовно ниво сами разбирате, че в много животи може да са се познавали, то много добре. Когато се събереме в името на подобна цел, която е за доброто на хората, няма случайни души. Това са души, които са помагали в минали животи. Никой не е станал учител само този живот. Това, което зависи от мен, ако някой от вас, примерно, има възможност да осигури някаква аудитория или поне разговор, личен разговор с човек, от който зависи по-мащабно разпространение подобни идеи. Мой ангажимент е, мога да ангажирам квалифицирани учители, учители с опит, както в България. Българи, както са работили в България, така и в чужбина, които биха провели лекции пред такива хора, уводни лекции, да запалят някакво пламъче. При някой пламъчето може да изгасне, но при друг човек може да стане огромен огън. Хората не са еднакви. Но всичките имат една и съща божествена искра. Всички сме еднакво обичани деца на Създателя. В момента имаме нужда от помощ, от подкрепа. Разликата, че някои от нас осъзнават този факт, други не го осъзнават. Всякаква идея, която ви дойде като вдъхновение, ще съм отворен да съдействам. Не съм от тези учители, които да казват, ще правиш само това или само другото. Всеки човек може да прави каквото си, стига да му носи хармония и удовлетвореност. Тези от вас, които ми нямат координатите, има отвън визитки,
горе-долу ме познават в България хора. Мога да помогна по различни начини. Но на върха на пирамидата, поне на този етап, често си казвам, не познавам хора, които зависят. В България стана както в много държави, такива хора стоят по няколко години и се сменят бързо. За да има по-мащабно нещо на физическо ниво, просто трябва да тръгне отгоре надолу инициативата. Така дори ето, дори един фестивал на здравето, който звучи 25-50 хиляди души ще отидат, но тези 50 хиляди, нали разбирате, че 1000 или 2000 човека могат по-дълбоко да почувстват нещата. А говорим за 7 милиона и повече. Айде 1 милион да кажем, че нямат нужда. Но пак остава голяма цифра. При няколко стотин учителя, официално, които имат дейност в България. Обикновено е равнопоставено. Сега полагам един вид основа на това нещо. Тази основа дали ще остане така да си постее или ще почне да се вградат етажите нагоре, зависи много от нас. Когато имаме силно желание за нещо, съдбата ще ни изпрати подходящите хора и подходящите ситуации, за да го направим. Аз пак ще попитам, защото по принцип съм логичен тип и за мен трябва малко логика в нещата. Ако в действителност се говори на малко по-мащабно ниво, да предположим, че имаме някакви познати, които тук там е някъде сега. Хрумва ми идеята, че това може да бъде в медийното пространство, нали, предавания, които са свързани с това. До тук окей. Нали, това е нещо, което нали, стига тематичността на предаването да позволява едно такова интервю или нещо периодично да се показва там. Ти самият като какво го виждаш, ако примерно човек има в Министерството на образованието, има някой с който може да поговори. Какво точно аз отивам при някой там и казвам, има един човек, който иска да направи една инициатива. Какво? Какво? Значи добре да му се обясни на човека проблема, ако той самия не го е разбрал. Добре, какво? Казваме стрес, извинявай, че да прекъсваме, да. Казваме проблема, ситуацията, нали? То всеки е забелязал. Но какво се какво прокламирам към този човек, за да го завладея към каузата и фактически инициативата, в какво я виждаш ти самият? По няколко начина могат да станат. Една от тях е примерно да се канят лектори в университетите, защото до сега там лекторите говорят за съвсем различни неща. Не това, което е от реална полза на човека, как да живее в хармония, как да бъде щастлив. Говорят се с цифри, с клишета, с неща, които се повтарят в обществото. Но на практика няма практическа полза за самия човек. И затова много студенти или ученици стоят просто по задължение там. Той не слуша какво се говори. Когато дойде подобен учител по личностно развитие, той ще обхване аудиторията. Имам една ученичка, която е психолог в медицински институт. Сега ми се извини, че не е в България. Например, на нейните лекции има правостоящи студенти. На другите лекции има 5-10 човека в огромната зала. Не говори нищо нито по учебника, говори това от личния си опит, от това, което идва като да живия живот. От студентите усещат истината. Това е един. Другото е, примерно, за медиите стана въпрос. Медиите обаче не зависят от дадено предаване. Медиите зависят от собственика на медията и от продуцентите. Но темите ги избират. Аз имам също един познат, точно от който наскоро са взели. Той се занимава с аналогична тематика. Те са го намерили сами и са взели интервю, което ще бъде, за съжаление, нали, не обърна внимание кое е предаването, но ако се интересуваш, ще видя кое е предаването и ще ти кажа, примерно, да се потърси някаква връзка с екипа на тези хора. Там става въпрос за квантово съзнание, което също се занимава с медитация и с такава ориентираност. Значи начините са многобройни, с които може да активираме този процес.
Въпрос е да не стоиме с кръстени ръце, поне тези, които разбираме какъв е проблем, които сме малко или повече в едно отношение по-напреднали. Стоиме ли с кръстени ръце, нищо няма да се промени. Може да няма голям резултат, значи очаквания не трябва да си има. Но започне ли се, може и да се получи. Не е необходимо да стигне бурята пред нашата къща, за да разберем, че има буря навън, нали? А за съжаление, при много хора е така. Може би трябва да се включат и практиките и методиките, да се направят демонстрации и такива неща. Това също е вариант. Каквото и да дойде като вдъхновение или инициатива, е добре да се направи, но по възможност да може по-масово да се обхване това нещо. Примерно училища, университети, болници. Много държави по света има, например, рейки лечители, които идват да помагат за нуждата тежко болни. Да облегчават най-малко болката. Има различни методики. Въпросът е според нашия менталитет тук, българският, трябва да се подходи. Да не се говори за като духовност и така нататък, някой може да го изтълкува грешно. Просто да се намерят подходящи думи за подходящи човек. Всъщност истината е една, но може да се изрази по различни начини. Вие сами разбирате, сигурно и отличен опит знаете, които сте и семейни, дори в семейството се намаляват разговорите. А това се отразяват отношенията на всичко при нас. Някой има ли някаква идея за справяне с този проблем? Добре, ме режима на тока решаваш проблема с комуника. Сега с интернета може да реши проблема. Сега бих могъл спокойно да набедя телевизията, че ни взе комуникацията. Животът на другите хора ни се струва, че по-интересен. Особено тия, които са от другата страна на планетата. Разбирам, това е най-лесно да намерим някой проблем. Да, ето го виновник аз. Въпросът е какво може да направим? И се оглеждаме наоколо и почваме да говорим. Защото ние сме социални животни, които търсят комуникация. И когато ни отнема, това е пасивен начин да възприемаме на живота. И ни пасивно го възприемаме. Аз искам да се включа. Държавата много трудно може да се пробие, според мен. По-скоро виждам така, да се правят, както дъно се правил с бирки, и по този начин сещам се, че може да се използват и читалищата, с тях да се работи, и тези от учителите, които имат желание, ще се включват в различни такива инициативи. Може да се направи в определен ден. Това са такива идеи, да се поканят повече хора, да направим масло предгръдка. Разбирам, това са инициативи. Иначе е трудно би могло да се проникне. Не е трудно да се проникне, ако му обясните на човека, който е на върха в момента, че това е негов проблем. Че това не е проблем само на масите. Когато той разбере, че това е негов проблем, ще реагира по друг начин. Той може да го знае подсъзнателно, но съзнателно не го... Голяма съпротива ще има. Вижте, тази от такава инициатива няма губещи. Но Кирил, извинявам се, че всъщност според мен идеята не е да се целим във висшия ешелон, защото хубаво, вие го прокламирате в тази връзка, но кой от тези висше стоящи в момента има интерес от нашата будителска дейност?
За мен нещата трябва да тръгнат, както госпожата каза, отдолу нагоре, а не отгоре надолу. Специално погледнете нашата политическа обстановка в момента в държавата. Видяхте едни избори, които купени или не, всеки вижда как стоят нещата. Кой отгоре има интерес ние да пробуждаме хората долу? Така те не биха, не биха се манипулирали толкова лесно. Кой би се поддал? Може би след време и горе. Да, но не сме готови в момента да действаме отгоре, според мен, надолу. Да. Трябва отдолу нагоре. Мое мнение е да знам. Аз съм съгласна с вас, че всеки един от нас може да започне да прави нещо с хората, с които се среща, с които работи. Да пробужда искрата, за която говорим, и пламъчето, което, дай Боже, в повече случаи да стане огън. Защото ако всеки от нас пред себе си каже днес с колко хора мога да го направя, тази седмица на колко хора мога да помогна и да ги накарам да се замислят, че има и други начини. Точно. Тогава това по-лесно ще започне да се разпространява. Инициативата, за която казва Гери, нали, в парка, там мисията и така нататък, окей. Но тези цифри, които се дават, те всъщност не са реални. Защото те дават 20 000 души, които ще минат през парка. Въпросът е колко хора ние можем всеки ден да събудим, не в този ден, дето има инициатива в парка. Ние трябва да започнем, според мене, всеки ден, всеки от нас, какво може да направи отдолу нагоре. Където и да отидем, дори всички ние, ако си поставим за цел утре да тръгнем да търсим контакти, ще срещнем отпор по една ясна причина. Хората, които в момента са на управляващи позиции, все едно какви, дали в институции, политически, държавни и други, те са с други вибрации, много рядко можем да срещнем себе подобни. И това, което и господина в началото каза, там има хора удобни някому, нежелаещи да мислят. И много дълго ще трябва да им обясняваме каква е нашата инициатива, прекрасно тя. Дори си мисля, че ако намерим вариант с учители, директори на училища или различни групи, които се правят по интереси, дали на деца, студенти или други, там дори една демонстрация с медитация да се направи, би им била интересна. И тези млади хора ще проявят интерес към нещо различно. Но трябва да получиш разрешението. Това имам предвид, че не от Министерството, защото от Министерството си иска глобално разрешение за всички. Много директори се оправдават, че трябва да имат разрешение от Министерството. Просто може би си пазат или... Това е така, но пък и много, много такива... Нали, ние, контактувайки си с различни хора, можем да започнем да проявяваме така интерес, даже дори да кажа бдителност към това къде, към кого да насочим, да обясним. Защото дори и на обикновени хора то не се знае от кой храст може да изкочи заек. Нали, на един да му помогнеш, на друг да му съдействаш, на трети просто да му разкажеш. Това според мен е първата стъпка и съгласна. Да, и аз смятам така. Да. Първо, колективното съзнание, за да може да стигнем догоре. Отгоре няма как да бъде спуснато надолу в този момент. Просто то не пречи да се пробва горе. То не пречи, да се тръгне по-скоро като някаква инициатива от долу нагоре. Училищата за мен не са удачни, нали, трофирам, защото дори директорката да позволи, не се знае на тези ученици, които ще попаднат в аудиторията, имайте предвид, че те са непълнолетни. Там родителската инициатива е изключителна. Както едни може да са рязко за, други просто да се видим в чудеса или пък дори и лектора, който ще бъде, да направят пожар, да се стигне до Министерство и така нататък. И Министерството ще е много по-активно, съжалявам, че ви прекъсвам, Министерството ще е много по-активно тогава да попречи, да види какво е, да накаже, да изключи и да така, отколкото да види в действителност какво се крие зад инициатива. Така че учениците и училищата според мен не са добрия ресор възрастов, защото там има много група. Да. Да, искам в този ред на мисли да кажа нещо, свързано точно с училищата. Има една организация Young Life. Тя е американска и работи повече с деца.
обаче организира лагери за деца. В същото време и християнска, нали? Говорят там за Бог, не са някаква секта. Но как виждат в училищата с тинейджери пак да работят? Виждат една друга програма, която се казва Impact. Impact програмата няма нищо общо с християнството. Просто ги учат на социално предприемачество. С тези програми дават им идеи как те сами да си осъществят някакъв социален проект и осъществявайки ги, виждат, нали, после резултата на децата, родителите, всички, след което вече, който има интерес, разкриват, нали, цялата идея на Young Life, която е да създава лидери, създава малки лидери, които са тинейджери, те първо излизат от училище и ги учи как точно така да помагат на хората по същия начин, както вие тук сте се събрали. Така че има начин да се влиза в институциите, просто трябва може би да се използват някакви такива заобиколни модели. Да. Не има физическо проявление. Това според мен е много практическо решение, което може да стигне до много хора. Но трябва да се направи все пак хора, които имат представа как се правят подобни програми или... Те американците за... сигурно печелят пари от тази работа или... Защо? Благотворително ли го правят? Да, основно тя организацията си е американска, но парите реално даже и за България идват от Америка основно. Събират, опитват се, събират и тук пари, но... Те си фондация, да. Християнска фондация. Сега даже на 29 април имат Color Run. Много интересно са го направили. Всеки мога да участва с 15 лева вход в парка, в Южния парк. Плаща си и бяга 5 км с едни бои. Там всички ги много интересно го правят, се отцветяват. И тези пари ги ползват за лагера за децата, които организират лятото. То е добре. В колко училища има така? Имате ли представа? Те започнаха преди 3-4 месеца, мисля, че е първо в мисля, че в американския колеж и още на училище. Но е идейно да използваме някакви западни модели. Да, но и при те в друга форма са го гледали, въпреки че говорят това точно, нали, което казва и аз имах предвид. С по-различна идея, защото ясно е, че родителите ще има немалък процент, които ще решат, че някаква секта там е отишла да облъчва децата. Това със сигурност, да. Да. И пак училищата са програма, трябва да се мине през Министерството, защото това може да бъде на, примерно, една тема, която се развие в училищата, под формата на липса на комуникация в младеща, завладяването от интернет, нали, или... Да. Нещо в този дух на неща. Но това е една програма, трябва да има съответно създатели и те да бъдат, нали, със съответните специалности, да я защитат пред Министерството, да бъде... Ето, например, при царско време, става въпрос за учителя Дъвов, при царско време половината училища в България се изучава паневрикмата. Но там поводът е бил, че децата ще са по-здравословни, ако правят тези упражнения. И действително са се лекари са правили наблюдения, деца, които играят панаврикми, които играят на най-съща възраст, че процентът е много по-малък при боледуванията за децата, които играят панаврикми. Но имайте предвид, съветника на цар Борис е бил ученик на Петър Дънов. Пак идва отгоре. Не може дори световен учител като Бен Садуно да се проби, ако на физическо ниво няма някаква подкреп от... от момента на човек, който има някаква власт в обществото. Но става за голям брой училища. Може ли да кажа и аз нещо? Да. Това е по същия начин, както кмета на Габрово, който е човек, който се занимава активно с йога, той я налага доста успешно в училищата и даже сред колегите си в неговия кръг на управление, управленчески кръг, така че йога става изключително популярна в Габрово, покрай кмета, който е йога. А ето, срис, нали, да не е кой да няма. Ако има повече кметове, ръководещи, хора, които занимават с йога или с каквото и да я не свети, успеха си... Чувал съм за този кмет. Да, много популярен, така че всички се вече.
Чувал съм. Разбирам ви, че почва, обикновено трябва да се почне от ниското. От двете страни, да. По-мащабно започва, когато има такъв човек, който е на съответен пост и разбира ползата от това нещо, което се прави. Тогава ще е много по-масово. Разбира се, едното не пречи, едното не пречи на другото. Могат да се допълнят нещата. Но ни трябва активност, интензивност в тези действия. Не просто е така, разбираме, нали, това е добре, съгласни сме, и до края някой да го направи, нали, друг. Няма да стане. Поне около нас ние трябва да се задействаме. Не е задължително да е някакво висше държавно лице, защото не знам дали знаете историята на Енгър в Щатите. Той заминава в Щатите точно с вашата цел, нали, да просвещава западното общество. И 10 години се мъчи, докато Йоходи Менухин, известният цигуарния става ученик, и покрай Йоходи Менухин Енгър става това държавно лице, което е. Има много примери в историята, които са далеч от личностното развитие. Така че не случайно, нали, медиите постоянно боравят с тъй наречените публични личности. Лидерите на мнение са важни, за да прокарат някаква тема. Ще ви издам една тайна. Значи имам ученици, които са някои от тях влиятелни хора, които са си помогнали, на практика са извадени. Но казва, със сигурност, поне в моята област, ако почна гласно, ще си изгубя бизнеса, ще изгубя бизнес партньори с това нещо. Просто има страх в това нещо. Значи самият човек трябва да му стиска, за да го направи. Както габърският твърд, колко. Те много учители и преподаватели са така. Да. А всъщност дълга на хората е, когато имат някакво знание, да го дават, защото в противен случай се превръща в отговорни за това, което се случва. И... Да. Отговорни сме ние. Ако нещо наредно се случва, отговорна съм аз. Отговорен за един от нас. Има и нещо друго. Много хора нямат информация. Аз бях потресен, когато в един град Елхово правех лекция. И там преди това имало лектор по йога. Местни дори полицаи имало между тях. Казвали, че това било секта йогата. Значи вижте какво липса на информация има в хората. Първо, града може да е по-малък, да не се интересуват хората, ама да изтърсиш такова нещо, което да речем, вече има на интернет, човек може да прочете какво е. Информация трябва да се даде на хората, да не се плаша, да го няма страха. Много е важно с какви думи ще се изрази. Но има начин, ето, има някакво раздвижване. Вие, което казвате с тази американска организация и габровския кмет, каквото прави в Габрово и региона там, но пак е малък кръг хора. Много хора имат нужда. Ако всеки от нас започне с неговата целева група в това, което може, и ползва мрежата, която явно, че може да се създаде, смятам, че бихме могли да разширим периметъра. А затова ви казах, опитах се, разбрах, че не мога да работя с смесена аудитория, аз избрах една нишичка. Друг вариант също може някой от вас, които имат малко или повече влияние в някои медии, може да се предизвика дискусия, да се поканат хора от различни прослойки на обществото, включително и учители по личностно развитие, и просто тази дискусия да се проведе пред повече хора. Разберете, истината ще изпъкне. Колкото и умел да е манипулатор един или друг, който да не разбира това нещо, истината ще изпъкне. Значи, личи си, когато човек го казва от личен опит, когато е уверен на 100% от това, личи си, когато го казва по други подбуди, например комерциални подбуди или някои други. Има много начини, но трябва активност от всеки един от нас. Поне в областта, в която сме. Стоиме ли с кръстени ръце, решение няма да има. Чакаме ли някой друг да реши место, нас също ще стане. Бавно или изобщо няма да стане. Аз съм срещал учители по личностно развитие с 40-50 години стаж. Има 10 ученика
в една малка стаечка се затворил и прави упражнения. А този човек има потенциал да говори пред аудитория от хиляди хора. Просто трябва да се даде възможност. Той сам няма да тръгне да си търси тази възможност. Бъдете сигурни. Никой не може да го наложи. Това е свободен избор. Не може да наложи някой. Днес има лекция, всички в едно училище или в някоя институция трябва да бъдат там. Не, проблема е институцията да отправи покана към този човек. Той може да и ние да я отправим поканата със същия успех. Аз малко в един момент. Това се съединява с тази. Да, а който реши, той ще присъства. Разбира се, че насила никой няма да отиде. Не, насила никой няма да отиде, но за какви не глупости, нали, използват техниките на маркетинга и продават успешно. Да. По същия начин мога да използвам и за учители, които са добри според вас. Всички да помогнем да им увеличим аудиторията. Те, щом са добри, да го показват и ние сме виждали наистина добри учители. Значи, ако ги увеличим до 200-300 човека, след това ще нарасне много по-бързо. Сама. Това също е хубаво да се направи. Учител или 200-300 запали. 200-300 аудитория на един учител. Други хора помогнат за тази аудитория. Е, също маркетинга може да се приложи към тези учители, но това някой трябва да го организира. Гарантирам ви, 99% от учителите не може да се наеме с организацията. Те не разбират от маркетинга. Да, да. Това също е вариант. Примерно има много млади хора, които са отворени, които разбират от това нещо. Могат да дадат гласно, да речеме, за някаква инициатива. Ето, примерно, вие ако се ангажирате с маркетинг, аз се ангажирам с качествени учители да докарам. Ето да, това е върна дъска. Това нещо излезе ли в медиите, имайте предвид, ще стане вълнообразно. Защото на хората им е омръзнало да гледат едни същи физиономи по телевизията, да говорят неща, които изобщо не ги интересуват или са очевадни, че не са верни това, което се говори. Имайте предвид, че сега идват едни поколения, които слабо телевизията ги интересуват. Те са много повече в интернет. Също е вариант. Така че YouTube е много по-силна. Също е вариант. Ама там е добре да се потърсят босове, които са в YouTube. Ако тук се спомена за учителя Петър Дънов, това е бил неговия начин, но сега в днешно време това се изпроменя. Разбира се. Ето още едно по-глобално решение има. Хора, които имат влияние в Фейсбук, в Ютуб, поне в България, от които зависат по-масова реклама. Защото такива учители, ще ви кажа, голяма част от тях нямат финансова възможност. Това е ясно. Ако мога да добавя аз нещо, наскоро излезе един сериал, който е само в V-Box, примерно. Наистина като... Това е широка медийна реклама. Кой сериал ти нямаш ли? Не съм изгледал нито един епизод от негото упражнение. Едни ученици беше. Гледаме сега от главата. Има ли реклами в него? Нали, образно казваме, сигурно има. Има, да. Но става просто, че пак се достига до хора. И това са нещо подробности как се организирали. Въпросът беше как може да се достигне до повече хора. Въпросът е, че човекът се споразумее с тях. Може да си създаде собствено определено. Прави полигриози. Виждате как по време на срещата все пак излиза светлина в тунела. Младите хора могат да помогнат в съвременните медии. Ма не, те инструментите и каналите са ясни, защото аз следя доста такива американски как ги наричат ви учители по личностно развитие. Те боравят много агресивно с дигиталния маркетинг и стигат наистина до хора от цял свят. Не така брат си казва сериал. Не така брат. След като вече в науката, защото аз в момента съм докторант по психология на здравето в най-консервативната институция в Софийския университет, и съм се забила в една доста тежка тема за онкопсихологията и виждам всъщност колко много онкопсихолози вече говорят за mindfulness и с това работят с пациентите си. А всъщност зад кодираното название mindfulness няма какво да си говорим. Става въпрос за чиста медитация.
така че... Добре, ако искате да поемем и малко ангажименти, защото така тези приказки може да се останат тази вечер. Моят ангажимент е да осигуря учители по различни практики, по различни начини, с които помагат на хората. А от някои от вас, които смятат, че може да се ангажират, да им осигурят полен изява, за да стигне масово до хората. Другия вариант е по-старомодния, някои по-високи постове в държавата, човек се някой има света лъчи там, убеден съм в това нещо, защото хората не могат да са еднакви всичките, да се подпомогне пак за масови изяви. Просто много учители, които имат страхотен потенциал, не го използват, разбирате. И не за друго, са прекалено скромни. Познаваме и другия случай, посредствени учители, които се нямат маркетинг. Винаги има две страни, за съжаление. За съжаление, винаги има две страни. Въпросът е ние на коя страна ще застанем. Така е построен света, така е построен и Вселената. Винаги има две страни. Няма само добро или само лошо. Което да има така приемаме ежеседмично някакви предавания, ще бъдат или... Да, да, много е важно този канал, доколко души ще достигне. И това вече е нали маркетинг, ще бъде по-нататък, да се разпуща на Facebook. Да, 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 представят за тези канали, които достигат до стотици хиляди милиони хора, какъв е метода? Трябва препоръка от някой, трябва нещо да се направи. Как достига до тези хора? Трябва да се плати определена такса. Рекламирани. Реклама във Фейсбук. Фейсбук иска 7 долара на ден, за да ти покри 1000 човек. Но, примерно, може чрез хора да стане там. За да светне на няколко души на страничките. Значи, колкото по-дълъг период плащаме в Фейсбук, толкова повече се намалява единичната. Сега се става по 1 долар на ден. Нали съм пускала реклами за мои събития и сега ще пусна за един. За тези учители, които казахте преди малко, по същия начин и просто си плащат хората и достигат до целия свят. Такъв ли е принципът? И ми само казвате таргета, примерно. Блогинга е едно от най-популярните средства, като за целта ви трябва най-обикновена камера. Някои хора си използват добрите телефони, защото най-добрите телефони снимат брилянтно и започват редовно да качват видеа. Добре, така. Информираща цел. Качват някаква малка част информация, за да заребят най-грубо казано и останалата част минава през Facebook под формата отново на... А блогинга също все още не е замрял като форма на това да станеш по-популярен. Мен ми даваха за пример един американец с 6 деца от Калифорния, който е започнал така от собствен блог и статиите, които е публикувал на тема личностно развитие, антистрес, как да се справиш с тези неща, за които сме се събрали да говорим днес. В един даден момент доста хора са започнали да учитат и към момента той е милионер. Пуснала няколко онлайн курса, между другото това го правят и Дипак Чопра и Опра Уинфри. Те, може би от гледна точка на това, че щатите са огромна територия и там много повече нещата се случват в интернет. Има такива платени курсове на определени учители, които ако искаш да посетиш, условно казано, този курс през компютъра си, си плащаш за него и влизаш. Добре, но американците са много добри в рекламите. Българите това е най-големият курсът. Вече има платформи за вебинари. Много популярно сега е лайв видеята в Фейсбук. Таки работещите в Фейсбук и Google Plus. Най-модерното в момента е лайвстрима, т.е. живото предаване с телефоните, защото се появява директно в Фейсбука и така те наблюдават повече хора. Това е най-директната реклама в момента, която е най-популярна. Когато повече хора те видят директно, нали, не се записва приложение, то пак се записва, нали, но когато те видят повече хора, както в случая повече от 5000 човека приятели, може директно информацията да се стигне до по-голяма част от хората. Значи всъщност какво става тук, за да те видят повече хора, просто повече трябва да си плати човека, така ли? Не. Или трябва да се публикува повече информация? И трябва човек по-често да е активен в социалните мрежи и да е активен най-вече в YouTube и в Facebook.
аз за това казвам, по-скоро е да времеемко, не толкова... Да публикува повече неща всъщност. Ами с някаква стойност. Да, за да бъде... Да. Да привлича, по-активно трябва да се поддържа аудиторията. Т.е. да имаш коментар отдолу, да те лайква, да той самия Фейсбук те изкарва по-нагоре. Но както вие казахте, колкото е по-дълъг периода на рекламата, толкова повече пада дневната тарифа на плащане. Да, ма все пак говорим за малко или повече за финансови средства. Ви казах, че голяма част от тези учители те не разполагат със средства. Ако имаме идеята за кампания или конкретно наслагване на мероприятие, как ще бъде месечно или каквото идея, тогава вече можем да се обединим и 5 хиляди, например, твои сабскрайбъри във Фейсбук веднага да получават информация за това, че ще имаме някъде сбирка и някой някъде нещо. Нека да преминем тогава на конкретика малко. Който има идея за някаква кампания да се направи за подобни методики за различни учители, просто нека да се свържи с мен. Защото сега за няколко часа няма да е достатъчно всичко да докоснем. Може би някакво място за дискусия и в самия Фейсбук. Да, защото има и нещо друго. В Фейсбук знаете, че се коментират много неща. Хората... Малко... Не, наша, примерно да. Някаква затворена група или нещо такова, което... Хубаво да не е затворена групата, да има... Не става въпрос, докато да се избистрим политиката, да се избистри идеята и решението. Ето също е добро решение. Всичките от вас имате Фейсбук. Може би това е най-лесното решение до момента, което... Ти би ли се ангажирал там да си основната група да се направи това? Ще ви помоля тогава, които имате визитки, после да доставите, имате желание, знаете за какво стана въпрос, за какво сме се събрали. Вече дали ще има и какъв успех ще има, бъдещето ще покаже. Но със сигурност няма да има никакъв успех, ако не правим нищо. Кога следващата не среща, извинете? Ми не знам, на следващата среща може би трябва по друг начин да се инициира с повече известни личности или... Това беше, както ви казах, прощапалник с повече медийна, може би, гласност трябва да се направи, разбира се, в по-голяма зала. Хора, които имате опит и връзки с медиите, може да се консултирам с вас. Едно от недостатъците в българите, които съм видял и тук, пък и по света, е това, че не може да си правят реклама. Се ни слагат в някакви класации на предпоследно место, на последно место в негативни класации. Хора, това е народ, който създава три паралелни държави в света, които съществуват по едно и също време. Няма друг народ такъв. Как може да ни слагат в последни в класациите? Но ние си мълчиме. Както и хората, така и... Горе, били сме малка страна, не трябва много да говорим и така нататък. И като не говориш, ти си килимче, просто стъпват върху теб. Не може такъв древен народ да бъде последен в класаците. Преди години ще ви кажа един пример, понеже сме се събрали на такава тематика. 2000-та година прочетох в 24 часа за една класация най-големите изобретения в света. Изобретателна на найлона, на ципа, на какво ли не е. Предпечатано от Financial Times. Нямаше нито една дума за създател на компютър. Всъщност нещо, което промени света. Тогава сам работех, не ме познаваха толкова хора, както сега. Написах едно писмо до президентството. Е така, от възмущение. Как може, нали, да не се спомене това? И не сме ли ние българите, които трябва да направим реклама на Джон Атанасов? Тогава президент беше Петър Стоянов, бях невероятно изненадан от реакцията. То една седмица получих отговор. Каза, инициативата е много добре. Ще ви дадеме заместник кмета на София, който отговаря за културните паметници. Отидох. Кмета, как да ви кажа, впоследствие се оказа свестен човек, но си от старата школа. Сега е пенсионер.
отивам, бях много младо момче тогава, по 30 години. И той ми вика, вие ли имате такава инициатива от президентството? Не сте ли много млад за такава инициатива? И аз му казах, ако искате ще доведа един пенсионер и последно ще говорим. Млада инициатива. Отидох, обясних му, нали, че трябва да направим някакъв паметник в това. Може ли да си представите човек да отиде в така беше закоравяла институция, това кметството? Трудно може да се пробие, ако нямаш връзка. И да кажеш, но все пак имах подкрепата тогава на президентството. И той каза, добре, идеята е добра, ще ви звънна. Чакам седмица, две месеца, два месеца минаха, няма нищо. Пиша отново писмо до президентството. И те препращат отговор. Президента Стоянов не го познавам лично. Познавах там част от екипа му, с който работех. Но да ви кажа, работеше като частна фирма, поне в спрямо аз, който съм работил с него. Отивам, някакво гневно писмо са му направили, че трябва да се вземе решение върху това и ми пращат копия на мене. На следващия ден секретарката звъни и казва, заместник Петър ви моли за среща. Можете ли си представите? Отивам и вече се задействаха нещата. Изпрати ме при един лектор в физически факултет, Иван Ланов се казваше, той пенсионер. С него направихме интервюта в вестниците, имаше нощен труд тогава, такива медии. Събра се инициативен комитет. Започнахме да се събираме къде ще бъде мястото. Говоря ви напълно с частна инициатива. 3 години след първата инициатива имаше паметник на Джон Атанасов, още го има срещу Гранд Хотел София, се намира в момента. На откриването дойдоха най-близките хора на Джон Атанасов, дойде дясната ръка на Бил Гейтс, прочете поздравително писмо за българите, какво са направили в театъра Иван Вазов, беше голямото тържество. Стана реклама. Но имаше подкрепа от висшестоящо. Държавата не даде пари тогава. Изключение общината преведе 30 000 лева за над 200 000 разходи по паметник. Другото всичко частни дарения се събра. Но имаше гръб, за да се задействат нещата. Да, но започна ти. Това се да, един от нас. Никой не ме познаваше. Именно за това говоря. Защото... Отидох, но попадна писмото, явно е попаднало на човек, който е разбрал всъщност. Да, подкрепата е има, да. Само че трябва да тръгна от всеки един от нас. Трябва да, да, трябва да го поискам. С хората, които познава, с хората, които не познава, които среща всеки ден. И подкрепата ще дойде, когато нещо го искаш силно, то ще се случи. Да го планираме точно. Да. Защото всеки е пълен с идеи. Ако тези идеи се обединят, ще се направи някакъв план, който ще се коригира, за да тръгне по най-добрия начин. В последствие вече ще се видят други фактори, кое с кое може да стане или с кои хора може да се работи и така нататък. Лично аз съм отворен към всякакви идеи от вас. Винаги може да се свържете с мен по Фейсбук и по телефона. Каквото мога ще съдействам при всеки озрял план, който е близко до практиката. Имате предвид 100%, което зависи от мен, ще го правим. Нещата ще тръгнат. Когато решиме да предприемем нещо, винаги ще се намерят хора, които ще ни подкрепят. Но трябва да сме упорити. Да не се... Да, както ти не си се отказал и си написал второ писмо. Беше голямо вдъхновението тогава. Просто ми беше смешно. Как може на ципа на нейлона да има изобретателите на компютъра, да няма? Той е същото, той е на същия принцип. Да. Това е нещо толкова важно, това е бъдещето на, да, на всички нас. А да се отделя толкова пари за някакви пълни глупости, за чипсове и за някакви неща, които само ни вредят. Така че от нас и зависи. А за да е по-официално всичко, не е ли добре да се направи едно движение? Също идея. Така в публичното пространство ще може да имаме представители. Също идея, но в това сдружение трябва да са активни хората, нали разбирате? Защото има много сдружения. Хора, които биха действително будили. Защото все пак сме един вид будители в това.
Винаги света има нужда от будители. Будители стават по-будните хора. По-заспалите хората не може да стане будител, но може да се събуди. И един ден, като се събуди, може да вече да бъде будител. Добре. Тъй като и времето ни напредва, имате ли някакви други въпроси или... Ще ви кажа каква е програмата. Ще имаме 15 минути почивка, пауза. През това време, който иска, може да си остави визитката тук, може да си размените, като прецените вие. Накрая искам да ви направя един подарък. Ще има една специална медитация за по-напреднали хора, висша медитация, съзнателна връзка с Създателя на цялата Вселена. Който има желание, няма да е дълга, но ще е доста ползотворена. Още веднъж искам да ви благодаря за времето, което отделихте. Оценявам го, защото знам повечето от вас с какви ангажименти се занимавате и как времето просто не ви стига. Да отделите няколко часа за това е голяма чест. И за мен, и за идеята, която всъщност заедно е поставена. Вече колко ще има развитие в бъдещето, времето ще покаже. Но имайте предвид, когато тръгнат едни хора и се борят за нещо истинско, тази малка вълничка става поток от вълни. Става дори цунами, когато е за доброто на хората. По-трудно може да се пробие накрая в началото, но може да се получат нещата. Лично аз съм оптимист, и вярвам, че ако тръгнем в екип по един или друг начин, ще се намерят и по-влиятелни фактори, които ще подадат рано. Бог е с нас, защо трябва да търсим повече? Това е така, но на физическо ниво имаме свободна воля. Да. Бог ни е създал рая, ама дали ще го задържиме рай или ще го направиме ад, да. Зависи от нас. Създателят се е свършил перфектно работата. Въпросът е ние какво ще направим тук. Като Божи създания би трябвало да направим и ние божествени неща. То неща, които са на високо ниво. От България са тръгвали винаги много добри неща и древността няма причина да не тръгне и в съвременния свят. Българите имат достатъчно потенциал за подобна дейност, достатъчно сила, достатъчно опит. Много древни души, които са живяли в Тибет, в Индия, на енергийни места, в момента живеят в България. Не напразно различни гурута от цял свят, когато дойдат тук в България, се чувстват като дома си. Може като стандарт да отстъпваме на много държави в Европа, материален стандарт. В духовно отношение и като древни знания, не бих казал, че отстъпваме. Даже поне от учителите, българските учители, които срещам и в България и в чужбина, бих казал, че са едно от първите места. Добре е да използваме този потенциал.